Здравейте! От центъра на София с Ирина Вагалинска се намираме пред църквата Света София, където решихме да ви покажем една от перлите на тази годишния археологически сезон, а именно новоразкритата гробница, която се намира източно от Света София. Вижте срещата ни с Юниан Мешеков от Музея за история на София, който проведе проучването на гробницата това лято. С нас е и реставратора Владимир Цветков, нали така? Точно така. Ще ни пуснеш ли да влезем с него в гробницата? Разбира се, стига да успеете и двамата да влезете и да се задържите, защото е тясно и трудно влизането. Аз влизам първа, пък той ако може. Заповядайте. Кога попаднахте на гробницата? Беше някъде в самото начало на август месец. Мисля, че някъде около 1 или 2 август. При изпълнение на ремонтни дейности по тротуарната настилка се откри пропадане. Сигнализирани бяхме, дойдохме, че на нарушаването е установено, че твърде по-рано станало, може би някъде още през 70-те, 80-те години на миналия век. Фактически това, че тук се откри гробница, нито е изненадващо, нито е феноменално. Намираме се в източния некропол на античния град Сердика, непосредствено до базиликата Света София, която е една от емблематичните храмови паметници на града и града носи нейното име. Така че е съвсем логично и нормално тук да излезе подобно гробно съоръжение. Лошото е само, че за съжаление отново е претърпяло някаква намеса. Имам предвид на бивши строителни дейности, вследствие на което вътре в камерата на гробното съоръжение не установихме никакви следи, нито от ритуал, нито от инвентар, нито дори и от костен материал, с изключая единични кости, при което те бяха дигнати и предоставени на антрополог за анализ. В източния некропол на Сердика през годините са проучени около 100 гробници. От тях не повече от 10 са със стенописи. Да, всеки един такъв паметник, дошъл през хилядолетията до нашите дни, сам по себе си е уникален. Но като уникален в смисъла единствен, не е. Той е нормален. В много случаи и на други места в некропола разкривани подобни гробни съоръжения имаме, с стенописи, в един от случаите с вече известната гробница на Хонори и с името на покойния. Така че в случая не можем да говорим за уникален в смисъла на тази дума, но е изключително интересен, изключително важен и ценен, тъй като отново намираме следи от стенописване. Бяха в самото начало фиксирани два кръста, два кръстни знака от източната и от западната страна на интрадусите. Впоследствие, по време на работата на нашия реставратор, който се опитва да консолидира и да съхрани до приключването на целия проект по възстановяване и експониране на това съоръжение, да спаси тези стенописи, той установи наличие на следи и остатък от долната хаста на още един трети кръст от северната страна на гробницата. Установило е наличието и на запазена част от текстилна материя, калцирала в мократа стена на мазилката на гробницата. Тук има ръбчена текстила дори, нали се вижда. Врата фактически захваща платното и след като тази дъска вече е изгнила и отпаднала, тази част от текстила остава фактически калцирала в мазилката. И ние сега виждаме, тя е стигала до тук дъската, т.е. около 1,40 м, т.е. това е било челната страна на носилката, която се внесли. Кога датираш гробницата и свързана ли е тя с църквата Света София? По принцип в нашата наука без разкрит инвентар и материал датирането е доста труден процес, но в нашия случай конкретно тук датировката идва сама с гробното съоръжение. Наличието на кръстните знаци вътре, изписани по стените алфреско, естествено не може да отнесе преди началото на 5 и по презумпция някъде до средата на 6.
най-грубо казано, в рамките на 5-6 век. Увивните растения също се срещат предимно в този период, има ги малко по-рано, но в случая наличието на кръстни знаци определя нейната датировка в широките граници на 5-6 век. Света София в какъв вид е била по това време? Ако става дума за Света София, която е зад нас, тъй като това е единственият храм, на който името му е известно, че е Света София, тъй като по-ранните църкви не се знае дали са носили това име или е дошло по-късно вече с появата на последния храм, то ако гробницата е направена в началото на 5-ти, Света София все още не е съществувала. Но ако гробницата наистина е в втората половина на 5-ти и началото на 6-ти, то тя е имала пряко отношение към вече съществувалия храм Света София, за който се приема, че е изграден края на 5-ти, началото на 6-ти век и вече е функционирал. Първите разкопки тук са проведени от Богдан Филов през 1910-1911 година. Материалите от тези разкопки се пазят в Националния археологически институт с музей при БАН. Ще ви покажем част от тях, които не са експонирани в изложбената зала, а са скрити в фонда. Вече сме в средновековния фонд на Националния археологически институт с музей при БАН. Тук фондовикът Бисера Томова ще ни покаже акварелите, част от архива на Богдан Филов, на които са изобразени стенописите от разкопките му около Света София. Тогава е нямало дигитални фотоапарати. Археолозите са наемали художници, които са запазвали откритото. Тази гробница много прилича на тази, в която бяхме сега. Сигурно. Да. Подробна статия за проучванията около Света София, качествени снимки и находки, разбира се, различни от стенописите. Може да очаквате съвсем скоро от нас. Нашата чудесна кутийка. Да. 1 май. Сърпичук. ЮНЕСКО Варна 74-та. А вътре Света София, материали.